И здравейте на всички потребители на YouTube. Аз съм Васко TV Gaming и днес ще снимам клип, в който ще бъгнем кредитите на server.pro. Сега отивате в търсачките и пишете Google. След това, като сте написали Google, отивате в Google България, тук ви пише другата търсачка и пишете server.pro. И ви излиза сайта и тук натискате server.pro Free Minecraft Server Hosting. Тук нищо друго не натискате и тук виждате, че ви пише 0 плагин кредит. Ето, 0 кредит ви пише. И тук като натискате Inspect, чакате малко, тук ще ви се появи една програмка. И сега ще видим. Ето, и тук някакъв Кристиан Зовев. И тук виждате, че има една нуличка. Тая нуличка я махате и пишете което искате число. Аз примерно ще напиша 12 000 и виждате тук, че има 12 000 кредита. Това беше за сега от мен. Дано съм ви помогнал за кредитите. Скоро ще дам един клип как се бъгват и плагини и фейк слотс от 600 човека.